Самсон е известен библейски герой, чието истории разказват за неговата сила и богати приключения. Той е роден в Израел по времето на филистимското нашествие и бил обречен от рождението си да бъде наречен на Бога и служител на неговия народ. В сърцето на Самсон тече необикновена сила, надарена му от Господ. Неколци на филистими се опитват да го победят, но той винаги ги побеждава с необикновената си сила. Това се случва докато е млад и преди да срещне Далила, която ще му разкрие своята тайна. Безсмъртната история на Самсон и Далила е свързана и с голяма предателска изневяра. Далила, сплетничи и красота, задава на Самсон много ценния въпрос: коя е тайната на твоята сила? Много пъти тя го моли да разкрие тайната си, но Самсон забравя да изподели, че силата му е в косата му, която никога не е била подстригвана. Накрая Самсон капитулира и разкрива тайната си на Далила, вярвайки, че тя искрено го обича. След като си затрие косата, Самсон губи силата си и става беззащитен. То е последният акт на неговата трагична история. Филистимците наказват своя враг, който е безсилен, и нарушават очите му, като го ослепяват. Самсон е затворен и замазан в мюдове, където той става предмет на смешки и присмех. Но тази тъжна история не завършва тук. Самсон се помоли на Бога за последна сила и, знаейки, че това може да бъде последния му жест, реши да се прегърне около колоните на филистимската сграда, в която се събират за жертвоприношения и веселие. След това, докато колоните паднаха, Самсон и филистимите загинаха, като той се жертва в името на Бога и народа си. Историята на библейския герой Самсон ни напомня за опасностите на гордостта и битките, които се водят във вътрешността на един човек. Самсон показва силата на Бога и неговата неизбежна победа, дори и през своите тъмни моменти. Паметта за него остава като напомняне да се покоряваме на волята на Бога и да се борим срещу злото, дори и да струва жертва.